Бронзовата медалистка на Европейското първенство по сумо Ана Методиева беше избрана за спортист на Национална спортна академия за 2016 година. На специална церемония бяха отличени най-добрите редовни студенти на учебното заведение. За най-добър треньор беше избран Христо Христов. На награждаването присъстваха министъра на спорта в оставка Красен Кралев, президентът на Български олимпийски комитет Стефка Костадинова, както и Тервел и Кобрат Пулеви. След церемонията в академията започна традиционният празник на основната гимнастика, в който участие взеха всички първокурсници. Първо, това е едно удовлетворение за работата през годината. Да, благодаря много на цялото ръководство, на всички гости, които присъстваха. За мен е голяма чест да притежавам тази награда, тъй като доста дълги години се боря за нея сега. Но ето, че накрая всеки труд се възнаграждава. Право си доста непривичен за България спорт, като сумото. Разкажи малко повече как се запали по този спорт. Ами, радвам се, че успявам да популяризирам сумото в България, тъй като той е един много древен, много красив, много ферплей спорт. Като цяло в света най-много се тренира в Япония, там всеки знае е национален спорт за японците, но там право жените нямат да се борят. Ние сме от типа аматьори към сумото. И за твоите очаквания за следващата година, за 2017, какви са целите? 2017 година си пожелавам само единствено здраве, предимно здраве на мен и на цялото семейство, тъй като съм и майка в момента и мой приоритет е детето, но разбира се, той ми дава и сили да продължавам да се боря и дано следващата година на World Game в Полша да стигна върха. Това е моята цел. Бронзовият медал в Полша тази година ли беше най-голямото ти отличие? Да, това беше един много голям старт след майчинството. На Европейското първенство успях да надвия настоящата световна шампионка, което за мен беше просто повече от добре свършена работа.